малко не ти съм пие дълга, но давай смело чашите отпред. Чупете ги отпред е тук. Да се вижда от всички гости. Браво! И както е казал народа, колкото парченца, толкова момченца и момиченца във вашата къща. И аз сега да видим майката направила ли е хубавата пита? Голямата майчина пита. Така, добре, ще чакаме после питата. Сега се хващайте ръка за ръка двамата. Идете по бялото платно, което е символ на доброта и чистота. Запазете винаги така вашите отношения чисти и винаги се обичайте, както в днешния ден. Айде сега и младата булка да не забрави да ритне менчето. Сила! Така се прави булка. Добре, видяхме, че двете цветчета така са обърнати. Това означавало по стари поверие, че ще си имате близнаци. Познавам, певицата няма значение. Заповядайте на вашата сватбена трапеза, заповядайте, скъпи гости, яжте и пийте за щастието на тези красиви двама влюбени. На здраве на всички гости! Айде, кумовете, на здраве! Информация на сега се трябва да разбрам, че питата вече е тасала и е изпечена. Заповядайте тук пред всички гости да разшупите сватбената пита. Айде питата, айде! Давайте! Точно така, вие се знаете мястото вече. Там отпред е вашето място, тази вечер сте само тук на дансинга. И да видим всички сега. Кой ще очупи по-голямото парче? И кой ще помага вкъщи? Спокойно, мука, така е било цял живот. Ама пък и без своя глас не става. Злото е причупено. Само хубавото прости във вашия дом. Заповядайте. Сватбата започва сега. Айде на здраве на всички гости. Представям ви тук една от най-великите певици в Европа. Пепа Христозова на Радио Планета номер 1.
Тя ще ви изпълни някакви тракийски мелодии, хора и всички, които обичат да заповядат тук на хорото, да играят 2-3 ката хоро. Така, и преди хорото ще